Те да се излъчи репортажа от пистовото състезание, състояло се в Русе на 25 и 26 септември. Подробно за него гледайте в неделното повторение на Светът на колела. Приятели на моторните спортове, екипът на предаването ви моли за търпение. В Русе, арена на поредния екшен на колела от националния шампионат. Тази надпревара ще се запомни с големите скандали около първите места в класа на най-големите автомобили и едномарковия шампионат на Шкода Октавия. Още на тренировките започна екшенът на 180 градусовия завой в единия край на пистата, където поради непочистен пясък, ладите се въртяха като пумпали и слава богу, че не стана катастрофа. А големите машини трябваше да убиват много скоростта. Трасето на това, ако никой не дига гръл, тия кучки се мълчат, ги оставим тия доминатори, които нищо разбират от спорта. Те ще казват, ами, карайте, бе, ами не съм, ами не и ти кара, бе. И не им пука на тях. А цялото се беше пясък. Тия машини, които минаха страта, те скараха пясък от банкета на трасето. Какво ще правим? Това е писта, не е рали. И този път Димитър Георгиев не отстъпи първото място при ладите до 1600 кубика, а борбата за второто място спечели Драгомир Мутапов, следван от Румен Коев. За съжаление, Петър Гьошев в класа А5 дал най-добро време на тренировките, не завърши и първото място грабна Петър Петров. Втори Пенчо Пенчев, трети Митко Митев. Първата тренировка отпадна Митко Илиев поради повреда в пежото си и победата в група Н остана за Радослав Козлеков. При расовите машини pole position спечели Стефан Георгиев с Ford Escort RS Cosworth, въпреки по-слабия си автомобил и може би поради това фирменият пилот на Пристойл Илия Царски Ford Escort VRC на старта включи по-рано и потегли бавно преди зеления сигнал. За Илия това е втория фалстарт след този на писта в Плевен, първия кръг от тази годишния шампионат. На фаталната 13-та обиколка Стефан Георгиев изпусна за миг от поглед ВРЦ-то на Царски и на тесния десен завой след старт финала лидерството се смени. 9 секунди преднина засякоха хронометрите на Царски пред Стефан Георгиев, не покриващи обаче 30-те наказателни. Според вас имаше фалстарт? Според мен имаше фалстарт, съгласен. Вие не сте длъжни да го обявите? Не съм длъжен да го обявя, той се обявява накрая. Наказанието е 30 секунди. Секунди към общото време, което е постигнал от всичките обиколки. Без да се спира състезанието. Се спира състезанието. Старта, извинявай, старта се дава от 4 до 7 секунди. Прочетите правилно. Ама 8 секунди ми е тази система, трябва да я включа, не мога да тръгна. Ето е колата, 8 да видите всички. Няма ви разборя. Да, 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 няма да се обявява класиране, няма да се награждава. Документите се отиват в федерацията да си ги решават. Вие сме тук, няма да се. Малко по-късно, 3 дена след състезанието, в сряда на 29 септември, във федерацията е взето решение официално и своевременно да се обявяват наказанията при нарушение. Напрежение, спорове, скандирания забавиха награждаването, което след много колебание обсъждане все пак се състоя. Купата бе дадена на Стефан Георгиев. Купа Октавия. Тази година за пръв път България едномарков шампионат под егидата на Euratech, авторизираният вносител на Шкода за България. Освен купата, победителят ще получи голям подарък – един автомобил в Шкода. В Русе беше и първото изпитание на писта за младите пилоти. Какво беше настроението преди старта? Как се справя с Шкодата? Добре за сега, нормално. Всички казват, че ще бъде люта битката днес, първата писта. Предполагам, че ще бъде интересна и ще бъде люта. Ти как се чувстваш? Добре. Тръпка? Да. При мен специално имам проблеми с предницата, нещо тръгваме предницата, не завива колата, но нищо не мога да направя вече. Така ще карам сега, за следващата писта ще мъча да оправя. Това значи ли, че може би ще пуснеш лидерството? Нищо не е. Нищо не мога да кажа. Ще се видя накрая, просто... Това ми е първа писта, никога при живота си не съм карал писта. И смятам, че до година ще стане вече един истински хубав шампионат. Тази година просто започнахме късно, започнахме в процеса на шампионата. Не искаха да пропуснат още една година, разбираемо е. И това просто доведе до някои ексцесии в началото. Смятам, че до година ще бъде всичко на ниво. За сметка на това, това пък беше един много добър опит. Разбира се, и първия винаги печели. Сега всеки следващ едномарков шампионат просто ще бъде втори. Шкода просто хвърли шестицата. Напрежението преди старта беше още по-голямо поради това, че борбата за подреждането завърши с по-малко от 4 секунди разлика за 16-те Шкоди, но това влиза в замисъла на Euratech. Еднакви възможности на машините и изява на майсторството на пилотите.
Още след четвъртата обиколка колоната се поразкъса, като след няколко леки размествания на пистата първи финишира Цветан Илиев, следван от Валерий Иванов и Ники Златков, а временният водач в класирането Вилхим Кънчев остана четвърти, след като успя да изпревари двама конкуренти. Голям скандал се разигра около декласирането на Илиев, завършил първи, поради това, че веднага след състезанието измерването на налягането в горивната помпа на неговия автомобил се оказало над допустимото според регламента. Не знам дали бих могъл да се пребора с съдиите. С конкурентите, да, но с съдиите и с хората от Шкода не знам. Смяташ ли, че нещата ще се променят? Ми, може би с ваша помощ, с помощта на телевизията и с помощта на други пилоти, които също така като мене са пренебрегвани и им е пречено, може би да. Но за да се оправят нещата, не трябва да има фирмен пилот и фирмен автомобил на Шкода. Друг вариант не виждам. Валидно замерване, това, което е правено веднага след финала, т.е. това състояние, което автомобила се е движил на самото състезание, а не след известно време. Имахте ли контрол, така поне поглед, дали автомобил е бил доближаван и въобще пипан от хора по време на тези 15 минути от първо до второ замерване? През тези 15 минути около автомобилите имаше поне едно 50 на човека, включително и състезателите, включително и техните механици, така че би могло да се извърши някаква корекция, дребна, което да промени параметрите на автомобила. Един въпрос, който бих искала да задам заради хората, които не знаят, може ли да се направи в рамките на тези 15 минути нещо дребно, което да промени параметрите? Мога да го направя за 3 секунди. При юношите за Купа Октавия първи се класира Мирослав Станчев за радост на своите съграждани от Русе. Борбата продължава в две поредни пистови състезания в Стара Загора и София, съответно на 2, 3 и 9 и 10 октомври.